За да направя лицето да изглежда бледо като на труп, реших да използвам най-светлият цвят коректор, който притежавам. Но тъй като той е доста плътен и кремообразен, реших да нанеса и тънък слой от този леко увлажняващ фондютен отдолу, за да може коректора да се разнесе по-лесно. Тук можете да използвате и малко крем за лице вместо това. Нанесете коректора по цялото лице, врат, уши, въобще където ще се вижда кожата. Покрийте устните си добре, защото бледи устни правят лицето да изглежда мъртвешки, бледо и болно. Ще притисна лицето ми с ръце, за да попия излишното количество коректор. След това ще използвам сиви сенки, за да контурирам лицето. Нанасям ги върху скулите и челото, за да направя лицето да изглежда мъртвешки, спито и слабо. Използвам и малко бели сенки като пудра за лице, тъй като те ще изсветлят кожата допълнително. За очите използвах комбинация от сиви и тъмно лилави сенки, за да направя сенки под очите. Тук е важно за целия грим да използвате само матирани нюанси, тъй като те изглеждат най-естествено. Правя това за пръв път и всичко беше един голям експеримент, така че действайте свободно, подчертайте всички недостатъци по лицето, като сенки под очите, бръчки, вени, използвайте мека четка, която да разнесе добре сенките и да ги прелее, така че да изглеждат естествено, все едно някой ни е фраснал здраво в лицето и не сме спали от 2-3 месеца и общо взето сме разлагащи се трупове, ухапани от зомби. Това е целта. След това използвах и малко тъмен винен цвят сенки, които нанесох под очите и в средата на устните. Това придаде още по-истински вид на сенките и на мъртвешкото излъчване. Смесете малко сиви или лави сенки и нарисувайте малки венички под и около очите. Въобще всичко, което би ви накарало да изглеждате по-грозни, страшни и плашещи, направете го. След което реших да очертая очите отвътре с малко бял молив, върху който внимателно след това нанесох винени сенки и така получих супер уморен и мъртвешки вид на очите. Реших да потъмня малко вежите с черни сенки, но това не е задължително, даже мисля, че би изглеждало добре също, ако ги прикриете съвсем, все едно нямате вежди. За да постигна ефекта на кръв, реших да ползвам ето това течно червило, което нанесох съвсем леко в средата на устните и от едната страна, като все едно се стича по лицето ми. Нанесох червилото и под очите, за да го потъмня. Го смесих с малко от геообразната ми очна линия в черно. Така, като смесите червено и черно, получавате тъмен винен цвят, наподобяващ със сирена кръв. Целта на това видео беше да постигне максимално реалистично изглеждащ ефект на зомби труп, разкъсана тъкан, кожа, кръв и така нататък, само с козметиката, която имам, без да купувам нищо от рода на специални ефекти за грим, за Хелоуин. Исках да експериментирам с лесно достъпни материали за всеки, тъй като не се намират навсякъде течен латекс, изкуствена кръв и така нататък. Използвах лепилото ми за изкуствени мигли, което е латексово, т.е. като изсъхне има като гумена консистенция и като се залепят тънки слоеве тоалетна хартия върху него. След това се получава нещо от рода на разкъсана кожа. Нанасям го с гъбичка върху участъците, където искам да направя рани. Оставям добре да изсъхне и нанасям втори тънък слой лепило. Докато чакам да изсъхне, ще нарисувам малко бръчки с помощта на черни и сиви сенки. След това ще използвам пинцет, за да разкъсам хартията и лепилото в средата, където искам да изглежда сякаш имам дълбок разрез в кожата.
Бъдете внимателни, за да не се нараните, докато правите това. След което покрийте отново с фондютен или коректора си, за да изглежда същия цвят като кожата ви. Ще използвам черни сенки в средата на разреза, където разкъсах хартията, защото там искам той да изглежда най-дълбок, затова и нанасям най-тъмния цвят. След което започвам нанасенето и наслояването на кръвта. Смесвам отново черната очна линия с червения глант, за да изглежда като цвета на съсирена кръв. И нанасям и с гъбичка леко около разреза и в него. В средата на разреза добавям директно и от самото червило, за да изглежда сякаш се стича, а и то е ярко червено и гланцирано, то ще изглежда истинско като прясна кръв. Ще използвам и четката ми за преливане, за да разнеса кръвта около раната, но правете това само с четка, която не ви е много скъпа, и веднага след като приключите я измийте добре няколко пъти с топла вода и шампуан, докато не се отмие. Тук ще използвам и домашно приготвената ми съсирена кръв, захарен сироп, защото е лепкав и гъстък, червена и зелена боя за храна. И накрая добавих доста брашно, за да сгъстя сместа допълнително. И получих ето тази гадост, която наподобява много на съсирена кръв. Нанесох я в средата на раните, за да изглеждат още по-дълбоки, даже и малко по зъбите. Така получаваме текстура и дълбочина на разрезите и раните. Даже колкото повече кръв добавяме, тя ще се стича и ще изглежда истинско. Можете да се омажете и по врата, и по дрехите, и косата дори, за да изглежда още по-драматично и брутално. Вземете някоя стара риза или тениска, разкъсайте я на места, намажете с малко черни и сиви сенки тук-там, за да изглежда остаряла. И разлейте и напръскайте кръв по нея и ще получите зомби костюм. Косата можете да я топирате, за да изглежда рошава, омъжете и нея с малко кръв, ако искате да допълните зомби излъчването. И това е готово! Остава само да излезете така и да изплашите някого. На мен ми беше свършило млякото и слязох до магазина да си купя и засея малко смут в хората, пък и да потърся някое малко дете, което да изям за вечеря. Ха-ха-ха-ха-ха! Весел Хелоуин! До скоро!